Еха. Ние сме трамвай. Само че с гуми. Тук даже има отстрани виброизолация. Нямах идея. Да, това по-моему са много релси, те са имитирани. Да, ама тук не. За какво са ни релси? Да, по-добре да ги махнем. Въобще не знам, защото тези ги оставиха, Защото са нови, докато не им изтече годността, няма да ги махнем. Защото те са от 2012 тия релси. Сега гледай какво става. Има такова така. Не ще спрем рязко, защото има пешеходна пътека. Само гледай. Тези повезачи малко... Не ти казах. Тук може да се кара кола. Аз съм карал. Високичка. Добре, да много спре да обясняваме тук. Спря ли на миналия курс? Не. Ужас. Добре, стига толкова.